Как така нищо не виждаш, ма? Кажи ми какво виждаш? На кое какво виждам, бе? Не да разбирам. Трябва да отварям ли нещо, какво? Трябва да отвориш, да. Сега ще ти кажа, Спаске. Отиди пред някой огледало, завърти се, кликни и си отвори газа и ми кажи вътре какво виждаш. А? На телевизора какво пише, ма? На телевизора пише Тренитрон. На екрана какво виждаш? На екрана на телевизора, не на телевизора, на екрана! Как какво, бе? Черен екран виждам! Какъв черен екран, ма? Ти пуснал ли си телевизора изобщо? Нали ми каза да гледам на телевизора? Ей, много е простата с моята. Как ще видиш нещо без да си го пуснала, ма? Пусни го! Ама, Иване, аз хубаво ще го пусна. Ама няма ли да му стане нещо, ако го пусна? Има ли гаранция? Гаранция Какво? има ли? Не, чакай, Спаска, чакай! Какво правиш, ма? Какво правиш? Ната, кой ще го пускам? Как ще го пускаш, ма? С дистанционното се пуска! С